Здравейте, аз съм Poison, вие сте с Мишмаш ВГ, това е третия клип от поредицата GIMP уроци за новации. Сега ще ви покажа как да си инсталирате четки на GIMP, за да може да продължим с серията уроци. Първо, отворете някой браузър, който и да е, и напишете deviantart.com и ще се влезнете в този сайт. След това ето тук на Search или тук, където решите, пишете GIMP Brushes. Натискате Enter. И след това, това са всичките четки, които има, които са били качани в DeviantArt. А тук наистина може да намерите най-много четки. Аз, например, ще си сваля ето тези, да кажем. Натискате горе на Download файл. Изчаквате малко. Тут той се свали. Само да го намеря. Downloads. Тук. И ето това е вашите четки. Отваряте ги. Аз съм с IsArc, който е много скапан архиватор. И един вид копирате файловете. Аз ще го извада тук. Ще извада файловете тук, понеже ми е по-лесно. Влизате ето тук. Хващате, копирате. И сега ето тук намираме компютър. Само да го намериме. Ето, влизаме в диск C, след това Program Files, папката GIMP, Share, GIMP отново, хоп, Brushes, и ето тук пействате вашите четки. И след това пускате GIMP, може да разгледаме четките, които са малко глупови, ама както и да е. Ето, пускате GIMP. Нов файл, окей. Избирате от тук четчицата. И ето тук новите четки са вече тук. Може да ги използвате по какъвто начин решите за добре. Има много видове четки. Всяка от тях е уникална и най-хубаво, когато използвате някоя четка, да напишете по едно коментарче отдолу, да му благодарите на човека, който ги е изработил, понеже това не е особено лесна работа, и да пуснете линк към вашата картинка. Ето, както може да видите, всички правят така. Това беше всичко. Надявам се да съм ви бил полезен, да съм ви помогнал, и свалете си каквито четки ви харесват. Това може да направите каквото искате с тях. Значи, това беше всичко от мен, Poison, и това беше третия епизод на уроците за GIMP, за новации. Надявам се да съм ви бил полезен и моля, абонирайте се, ако искате да видите още клипове, и коментирайте отдолу клипчето, харесайте го, ако ви харесва, и това е.